Готово ли? Сега ще ви покажа къде живеем ние. Англино се покажи тук. Той е земята на комшията и там е езерото. Е тук. И там пък отзад вече почва гората. То не е точно гора, ами като там се живеят хората. И като горски път и като парк повечето. Навътре. А пък ние сме от началото още. На Англино сега насам. Тук е комшията. Той не живее тук. Сауната на комшията му там. Аре, идвай. Той живее в Хелсинки. Тук е от време на време само, през лятото. Но тук започва нашия двор. Та е оранжерийката. Градинката ми тук, то сплет аз сам съм го правил. И Митко от време на време помагаш. Англино кола идва. Ето комшиите минават с колци тук. Дървета не са финландски бризи. Най-хубавите дървета. Тук тази спорта преди 20 дена я правих. Тя още не е завършена. Тя е завършена ми, отвътре още не може да заключва. Не съм вземал още ментишета от България, ще взема, там са по-ефтини. Че сме бедни тук. Ама готова е, стана. Аре, гледам там сега. Тези храсти тук, тия пораснаха пак на пролет, ще ги покастра, ще ги оправя. Сега имат цветят, растат и ние хубаво да се режат. Тук имаме ябълка. И тя тази година много хубава ябълки ще даде, едра отива. На есен. Бяла ябълка, много сладка. Тук е къщичката. Малка сплетната каштурка с 2 или 3 бресички отпред само, че нямаме липи. Тук ми са птичките. Пирушинките ми. Англина, ла да ги заснимеш. Да ги видя стражани. Те снесаха, ама нямаха... са. Не можаха да излюпят. Не можаха да излюпят. Студено ли беше около времето. Виж как се целуват. И сега пак ще се снесат. Ела сега отзад да покажа. Тук са пък вътре другите птички. Още 2 имам, още една двойка. И те са вътре в клетката само, че вътре от и са. Ето. И те са тук. Диамантини гугутки се казват. Тук ми е землянката. Тук има порта и долу се слиза. И земнината е вътре. Земнината зиме, лете една температура. И там ни като складче за земнина. И бързо кара. Тук съм го направил оградил съм го с плет. Да стане красивичко.
Тук пък новата е придобивка. Тук барбекюто. Вчера вече го завърших, почти на цяло може да се каже, че го завърших. Тук още не съм сложил пейки, взимал съм материалите, ама не съм ги направил още. Вече по-късно. Иначе плочки съм сложил. Тук е бар плода. Тук днеска сложих и мивка, има вече вода. Вода вече има. Тук барбекюто. И Ангелина тук вътре се слага чаши, работи, пипер, сол. Тук ми са наториите отзад, аз някой ден трябва да ги прехвърля и тяхна. Тук ми кладенец за вода. Водата ми е от кладенец, не е от централната от града, ами от кладенеца, чиста вода. И с помпа всичко си нормално. Тук ми са складови. Тук пък си имам една лятна кухня. Тя се влиза отвътре. Лятна кухня съм се направил за гости, ако дойде някой стралжанин, тук ще спи. Тук портата. Тук имам круша. Майка да види каква круша имам тук тъй. Има една, две, три круши има тази година. Дали за първи път, ма да я видим. Тук е колата. Тук ми е гаража. Колата не може да влиза вътре, защото е голяма. И сложил съм дърва вътре. Работата е маса тук. Там имам една машина, дето реже дървата. Ето и общо взето. Тук градинката сега ще видим. Тук оранжерийката. Ела, Ангелина, да покажем оранжерийката. Домати има, слаби са домати тази година. Има и тук там има зелени домачета. Крастави са те стараха, те има слабо. Тази година няма пък ягодите. Ягодите пълно с ягоди, гледай ги. Гледай, какво става ягода. Гледай. Био ягоди, био. Гледай, чакай сега вина. Тук имаме черешка. Има само тази година 2 черешки даде. Ма зелени са още. Отзад имам ябълка и синя слива. Синята слива пък е отрупана. И тук пък всичко е малини. Малини и тези тази година са отрупани. Тук съм си ги направил, тук стегнал съм си ги. И тук какво беше имам глина? Какво грозди беше? Говори ли, какво толкова? Забравя какво грозди беше. Забравя го какво беше. Ела сега да видим тук градинката отпред. Ягодата направо много сладка. Тук чесъна сега трябва да взема да го околотуча, да го изчистя. Днеска пак валя, пак кално. Тези дни ще го чистя. Марулите ми. Гледай какво става марули. Тези марули, два вида. Тук има един вид, тук има друг и това са трети вид. 3 вида марули. Гледай какво става. Пълно с марули. Много хубаво отива тази година пак. Ето и пак граха. Пълно с грах тази година, ма рано още една седмица иска и вече ще се иде. Черният боб и той, чушки има. И той друга седмица и вече почваме. Вече градината ми всичко си е лука, ще лука ела да виж. Гледай какво става лук. Тук е червен лук от тази страна, а пък тук е бял лук. И тук пак сме сяли малко по-късно сяхме грах, бял боб сяхме и той е излязал, бая вече големче. Там друг грах имаме. И тук ягодите.
Тук са ягодите. Там червената, сега ще трябва да ги бери. Тикви имаме там, има цвят. Цъфнали ма и аз стана, тя не станат вече, няма време. Трябва да отберем ягодите, Ангелино. Много гледай червени. Много червени имат. Гледай, тук пак пълно. Тук има тиквички, има 4-5 тиквички вече. Те са вече бая големички. Здравей! На български им говоря и те махат. Общо взето, той ни е градинката, там е обора, краварника на комшията. Тук вратичка е биовратичка, аз съм се я правил пак. Битова. И той е от мене. Айде, Ангелина, много поздрави Стралжани. И до година, там отпред до година ще правя пък само там остана лицето на къщата, но там ще го правя малко по-специално с дялан камък, мисля да го правя. Но за до година вече, тази година няма време. Айде. Много поздрави на Англия!